Добро утро! Здравей, България! В минутите след 8 президентът Радев, знаете, е на визита в Русия. Той се срещна с премиера Медведев, с президента Путин. Пред скоба и основно бяха извадени, като че ли, поне така разбрахме, енергийните теми. Същата такава визита предстои то в най-близко бъдеще, в следващите дни буквално, на премиера Борисов. Привидно изглежда, че двамата политически мъже гледат в една и съща посока. По-внимателен поглед обаче показва едно раздразнение и нюанси, които показват техните различия, включително и що се отнася до позицията на България в геополитиката. Как се съгласува политиката ни спрямо Русия от големите мъже? Има ли синхрон? Десислава Атанасова, ГЕРБ, Иво Мирчев от БСП. Добро утро, добре дошли. Добро утро. Това всъщност е и първи ми въпрос към вас. Аз смятам, че визита в рамките на 10 дни от президента на републиката и министър-председателя е безспорно успех в дипломацията и по отношение на отношенията Европейски съюз Русия и България Русия. Ще ми се да смятам, че държавните мъже гледат в една и съща посока, а посоката е интересът на българската държава и на българските граждани. Какво ще си кажат президента Путин и премиера Борисов, предстои да видим. От визитата на президента Радев разбрахме, че добрите отношения между двете държави са важни и за двете държави. Поне от изявленията след срещата и с премиера Медведев, и с президента Путин, това бяха заключенията. Нямаше разговори за големи проекти по различни теми, тъй като в Москва също са наясно какво е разделението на властите, кой какви правомощия има, кой какви публични функции има. А мислите ли, че е така? Защото в делегацията руската беше енергийния министър. Аз чух да се говори конкретно за АЕЦ Белене, че руската страна иска до края на годината България да представи вариант за рестарт на проекта. Чух български поток, чух за тръби, чух за различни видове газ, за хъб. Газови връзки. Това ми се видя конкретно. Може би трябва да отдадем значение и на това кой постави въпроса. Не чух ответен отговор по повод на темата български поток. Чух изявление, да, по икономическите въпроси ще говорим, но тепърва, когато дойде Борисов. Всъщност, вероятно, голямата новина от тази среща беше, че в Москва очакват да посрещнат премиера Бойко Борисов на 30 май. Господин Мирчев, вие така ли прочетохте знаците? Знаците не стоят по този начин. Най-важното е, че за първи път след близо 10 години замразяване на взаимоотношенията на толкова високо равнище между България и Русия, те започнаха да се размразяват. И това е най-важната стъпка, която направи президента Радев. Тъй като ако върнем назад времето, през изминалите години от две държави, които имаха нормални отношения, и икономически, и културни, ние се превърнахме в едни от най-големите ястреби и русофоби. И това, което направи президента Радев, беше една много тежка крачка, защото след такъв дълъг период на конфронтация, на тотално разграничаване, да направиш първата крачка за затопляне на тези отношения, е може би най-трудното. Сами го знаем от човешката история, че най-трудно е да направиш първата крачка. И затова се иска, освен смелост, се иска и визия. И точно темите, по които те разговаряха, е тази визия, която има и президента Радев като президент на Република България и като евентуални бъдещи икономически възможности. Виждате ли и в тази крачка беше някакво... Само искам да добавя, президента Радев, доколкото излезе информация, искал в българската част от делегацията да се включат и министри, което само че не е било позволено от правителството, тъй като е видно за всички
тази информация, че господин Борисов ще ходи там. И тук вече виждаме и вътрешното противопоставяне от страна на правителството срещу президентството, което в конкретния случай на никого не е нужно, тъй като от един нормални отношения между нашите две държави, между Русия и България, можем единствено да спечелим като нация. Госпожа Танасова, отговори, имала покана към министри от правителството да се включат в делегацията на президента, но това било отказано. Аз не знам. В България имаме ясно разделение на властите. Министерският съвет отговаря за състава на делегациите. Не съм съгласна с господин Мирчев по отношение на замразените отношения с Русия. Напротив, Борисов като политик, който от дълго време е начело на държавата, има добри отношения с всички водещи политици в света. Европа беше тук само преди дни и от Москва ясно разчитат и тези знаци. Апропо, не смятам, че посещението на президента Радев е посещение, което топи ледове. По-скоро, ако може да ползвам неговата стилистика, защото той много обича музикалните сравнения. Сещам се, че имаше нещо за бек-вокалите в парламента. Сега ми изглежда като подгряваща група. Имаше и за втори цикл, преди, имаше различни разговори. Идването големия концерт на звездата, така на големия концерт. Фокусирани са много и двете страни. В това състезание имам чувството. Но това, което аз искам да попитаме, АЕЦ Белене ли даде повод да започнем да говорим за това затопляне на отношенията с Русия, независимо кой пръв е стъпил там? Значи, за да говорим за затопляне на отношения, първо трябва да кажем за замразените отношения. По времето точно на назначението от господин Борисов президент Плевнелиев стана най-голямото противопоставяне и замразяване на тези отношения. Тогава господин Борисов, който уж има добри отношения с всички, единствено шикалкавеше. Той не казваше нито да, нито не. Той си чакаше европейските господари да видят по кой път ще тръгнат. Тъй, че това, което в момента ние виждаме, е сериозен знак. Не знам какво не виждате, госпожо Атанасова. Те го казаха и в чуждестранните медии по случай среща, която беше тук в България на европейско равнище, че господин Борисов просто е един протияр. Тъй, че това, което се случва в момента, е наистина крачка към затоплянето на отношенията. И наистина това противопоставяне трябва да спре веднъж завинаги, поне когато става въпрос за такъв тип теми. Вижте, аз разбирам опозиционността на БСП в българския парламент по някои теми. По други теми обаче трябва да сме единни и да оценяваме качествата на всеки един от българските държавни мъже. Защото става въпрос за национален интерес. Въпросът е да не си пречат двете качества. Да не се окаже, че качествата са толкова големи и егото на държавните мъже, че те, когато се срещат на масата на геополитиката, техните качества, пречат едно на друго. Аз затова попитах. Хайде да видим какво всъщност се случи в Москва и тези разговори важни ли са, стратегически ли са. Говоря за срещата между президента Радев и президента Путин, както и Медведев. Трябва да започнем от там. Знаците в политиката. Да не забравим, че през тази година президента Путин не посети България за 3 март. Направи го патриарх Кирил и знаем как завърши посещението му. Апропо, сега президента Путин разбрах, че е подарил картина на президента Радев с битката на Шипка, вероятно да му напомня за онзи назидателен тон от патриарх Кирил. Не знам. Тя има и друг прочит, Шипченската епопея. Така, има и друг прочит. Какво ще запомним? Ще запомним безспорния успех на Софийската опера и балет в Болшой театър. Да, Вагнер там не е игран повече от 40 години от Софийската опера и балет. Какво друго? Ще ви го задам две въпроси. Срещи, аз ви разбирам при какво които... казвате. Обаче ще ви задам въпроса по друг начин. Беше кога ще ни посети Борисов. Енергийните проекти и Белене. Не знам дали трябва точно ние да коментираме, защото знаете, че българското правителство и парламентарните групи имат позиция по тези проекти, включително и по Белене. Включително и позиция, която много пъти е била променяна. И сега ние чуваме за рестарт на Белене. Изведнъж виждаме двамата големи политически мъже един след друг да бъдат
на срещи в Москва и питаме, има ли промяна в, няма в отправната точка, в нищо погледа, който... изненадващо. 3 милиарда и половина, мисля, че са средства от българския данъкоплатец, платени вече за този проект. Този проект не е завършен, не е от нас, от други. Той не само, че не е завършен, но и сега, когато се размразява и говорим за него, той не е изпипан в своите детайли какво точно ние искаме. Или така? Ние обаче ние го слагаме искаме на масата, като отидем в Москва. Ние този разговор не сме го довършили у нас. Но и Радев, и Борисов, който ще бъде там, вероятно ще говорят за АЕЦ Белене. Това, как да го прочетем? Имаме решение, но и вече ходим навън и го слагаме на масата на преговорите. Или тези разговори са задължителни преди да имаме решение у нас? Ние много значи това са разговори, решение, които трябва да се водят, тъй като това са неразрешими отношения между двете държави и те в една или друга посока трябва да приключат в един момент. И затова разговорите трябва да започнат. Това, което ние трябва да направим тук вътре в България, което Борисов трябва да направи, тъй като той държи мнозинството в парламента, е първото нещо е да махне мораториум върху строителството на АЕЦ Белене. Тук по този начин той ще покаже знак към руската държава, дали приказките, които говори за рестартиране на проекта, са сериозни или е поредната доза популизъм, която се изсипва върху българското общество. От друга страна, президентът Радев с посещението си в Русия, той не може да не засегне тези теми, защото те са част от взаимоотношенията между двете страни и тези неща трябва да се разглеждат и по този начин. Аз разбирам желанието на да се омалуважи тази среща, но пак ще повторя. Най-важното беше в срещата първо размразяването и започването на затоплянето на отношенията между двете държави. И нека да не забравяме, че след официалните срещи с президента Путин и президента Радев, после имаше среща около 40-50 минути неофициално, в която те двамата си говорили без преводач. Ние те първа тя, като завърши, и което 40 минути двама президенти не могат да си говорят общи приказки. Тоест разговорът между двете държави започна. И това е най-важно. И знаете ли, понеже поне по отношение на АЕЦ Белене в момента вие не сте, не си противоречите. В смисъл и двете ние, партии смятат, че трябва имали да го... Тази, така е. Имала промяна. Опозицията на този разговор се намира извън парламента в същото момента, най-вече, преди всичко, срещу АЕЦ Белене. Това доведе до там да чух вчера Мартин Димитров, който каза, коментира... Той имаше протести за АЕЦ Белене. БСП имаше и от да, АБВ. Да БСП, ГЕРБ и Москва са в договорка за проекта, каза. Включително сега ще се взираме на линия. Ясно, че като се появи един инвеститор и така се освети, ние ще гледаме и кой седи зад него, да не се окаже, че е подставен. Като с Генка и Чедва. Най-интересното от вчерашните протести на Да, България беше, че те протестираха пак срещу решения на евентуални решения на правителството, докато Радев беше в Москва. Тоест, ясно е кой е фактора в тази държава, ясно е и в България, и навън, и кой ще взема решенията. Връзката между Да, България и Радев как я направихте? С протеста вчера. Аз мисля, че това не е сериозно, че ви кажа поради каква причина. Да, България Мирчев, и тези протестиращи смятам, са били в народното. Слушване. Да, вие говорихте почти през цялото време, бях много тактичен напротив, да ви по повод да говорите. Белене, може само би да кажа да две изречения. Тези, които протестират, те са били в политиката и са изхвърлени, получили са недоверие от хората в политиката. Мисля, че когато говорим за отношения между президента на Република България, президента на Руската федерация или министър-председателя на Република България и президента на Руската федерация, няма нужда да коментираме тези хора, които с политиката си, с поведението си вече веднъж са получили от избирателя не. Това е мнение, което се цитира. При положение, че вие сте един и на тема АЕЦ Белене, контрапункта се намира някъде и ние го слагаме на масата, защото това е разговора. Видяхте самото равнище на протестите. Не знам защо говорим за контрапункт. Едно. Българското правителство трябва да бъде прагматично, защото това са пари на българския данъкоплатец. Няма различна позиция от тази, която е изразявана до сега. Белене може да се рестартира или както и да се нарече единствено и само ако има частен интерес и такова финансиране. България няма да дава включително държавни гаранции. По това, няма да се задължава за държавните пари, защото цени. Знам, че това изглеждаше невъзможно доскоро като опция. И с това приключваме.
Нека първо да се размрази проект и тогава ще започнем да говорим, защото аз лично в повечето случаи приказките на ГЕРБ са на ниво популизъм. Те говорят едното повече не се случва нищо. Мораториумът не е вдигнат, всичко е на хипотетична основа, ама ние ходим по света и говорим за АЕЦ Белене. Разбира се, господин Борисов вече отива да говори по същество. Нали ще ходи да говори по същество, но преди да започне да говори по същество, той трябва да вдигне мораториума. Какъв е разговора да строиш нещо при положение, че в държавата е забранено строителство? Аз ви питам, вярвате ли, че без държавно участие може да се изгради АЕЦ Белене? БСП, вие... Една атомна централа може да се изгради по редица начини. Въпросът е кой как вижда за най-изгодно за държавата да се случи това. А вие как го виждате изгодно? Аз лично, моето лично мнение е, че държавата е редно да участва в такъв тип проекти. Нашата позиция е обратна. Ние смятаме, че държавата достатъчно се е ангажирала като средства финансови за участие в този проект. Ние сме си платили реакторите, бяхме осъдени, платили сме си и разноските по делото. Сега е момента, в който трябва да се вземе решение, което да не ощетява българския данъкоплатец. Добре, благодаря ви. Първа този въпрос ще обсъждаме и ще се разраства.